Под надслов Коледния базар на Пазарджик събитието се организира изцяло от община Пазарджик. Жителите на града ще се насладят на разнообразната програма в седмиците преди Коледа. Преди това обаче пред театъра бяха изградени специални дървени павилиони, които ще допълват коледния дух, събуден от елхата и празничната украса. Все пак коледните празници са повод за уют, за единение на хората, така че ние искахме да създадем малко празнично настроение в Пазарджик. Стига сме говорили за негативни неща през годината. Затова ние организирахме един коледен базар, в който най-различни местни производители ще могат да присъстват, да представят своите продукти. Също така той ще има и благотворителен елемент, като всеки ден различни благотворителни инициативи ще се случват на този коледен базар. Всеки ден на центъра на Пазарджик ще има и специална програма, в която с песни, театрални и танцови представления община Пазарджик ще подари настроение за всички посетители. В тях ще участват само местни артисти и формации. Още тази събота и неделя от 11 часа на площад Константин Величков ще има празнична програма. На 9 декември театрална къща Пластилин с най-малките си възпитаници ще представи фрагменти от спектакъла Пепеляшка, а ученици от училището в Черногорово стихотворения, песни и танци. На 10 декември Младежки театър Приятели към Младежкия дом ще изиграе пред публиката зимна приказка. В първия работен ден от новата седмица в 17 часа на сцената на открито ще излязат състави от ОДК, мажоретен състав Мистерия, група по стрит денс, вокалната група за автентичен фолклор.